Слона, газа. Оп, извинявам се, че има... Видеорепортери. Да. Струва ми се, че съм медийна звезда до вечера, не знаеш, що те някакси. Много се лъжиш, много се лъжиш. Ама вярде вас се оказва влиянието. Оф. И сега ще му видиш в устата. И повода. Не, добре, добре. Не, защото като извади още нагоре, ще се справи и не може да го контролира. То не само дига, че ти дърпаш нагоре, тъп плуката отива надолу. Няма как, Митко, той е над 3 кг. Тя плувката му, той дърпа нагоре, плувката заминава надолу. Той пак да вариам да не е долу на дъното. Там отива. Голя емката смятай, ако го извадим, ще изгледам, той ще поболее. Баче Иванов има едно ако. Той вече се уморил. Уморил се. Уморил се, той почина. Той почина, ти първа тръгва, гледай. Багов, мамата. Ама скоро да как ще е усукана, после трябва да я отпълня. И майката и корда ще я фърлим с макарта баш. Да го извадим той. Този брем те усуква, че... Корда ще я сложиш от една рамчета, като я свалиш. Ще си я свалиш. Той всичко да сложи в рамка, предполагам аз. И въдицата, и макарата. То не ще ти и клъвна, а просто ще те отнесал. Клъвна си ми за сега. Ма как? Клъвна ли бе? Или не за... Абе, клъвнала. Взел да вади и да презарежда. Джуки. Виж, мен това отмъж. Само да я покажем малко. Отива в драките, Стефчо. Отива, аз не мога да спра той. Хай. Не, тук е. Тук е. Не може да е. Не може да станете. Не, бе. Върни се, Това е как бе, така риба да стане толкова. Не. Тук вече бренза ни късоче, само на това. На акцията на пръчката ръбчета. Значи, пуснеш му бренза и отиде. И голяма е това. Хубаво ще е. Те в Испания ги слагам за стръв. Не, Иванов, няма контролиране, бе, човек. Не сега шегувам се. Да мисля, че... Мисля, че не искам да го извадя. Повече от всички. Добре, що не стане, за да дойдеш тук при няма склони, карантите за склоните. Тя ще печели малко да не би такова. Малко да не обирай тази корда. Дръж го под напрежение и обирай. И ето, те врата, ма.
Сега, ама поне няма... Не, избягваме Избягваме драките. коните. Бършко молен се пристилката сенсаж да се снима. Скоро не ще легне веса. Дано има късмет си Романа да. Има изпеви на песен, бе. Има и вариант да каже пем. И заради той ние до сега съм поизслувал. Си го метнал на брега. Това виж кефалчета по 15 грама, кефалчета по 15 грама. Не може бе човек, няма контролиране ти. Аз нещо отгоре съм. Отгоре ми с такова корната. Те са накадри много. Не, или пред той. Къде бе? Корната на върха. Чакай, ще го правим. Я, чека, виждаш ли? Върха. Върха и скривят. То лекна е. Какво стана? Не е олекнал, бе, там е. Ще има дърпа изобщо. Няма го, да. Там е. Тук е, това море. Прави ли кората? Да. Защото няма да... Ама нещо Тя много сукана вече. Аз съм Не, тя кордата от тази бревна е изключително много усукана. И малко да се отпусне и веднага става на... Тя е там остана върху долу до макарата, горе само малко да олекне. Обаче очудващо, че го правя и ни напъва, да, че поуморем вече. Уморени? То и аз съм уморих. Аз държа върхе, държа кордата и си я развивам, който ми търса на ръка. Вери ти може да събереш, да се изпикаеш. Те си по-добре там, както беше седнал, сега си по-назад, по-много го изкараш до брега, иначе полонезата ставаше права, пък той седи на мъртви. Той ще се обърка. Ето и добро беше. Това е добро, много добро. Падна му газа вече тече, наше. Още малко, още един напред. Той си дивак, ама. Айде пак лапна. Ето е. Айде да лапна. Идей навива, течо. Само тихни. Иди пък. Айде да си той са... Само с почката.
Какво говорим, бе? 3 кг и половина и 700 грама. 5 кг ще. Тия над 5 кг не. Над 4 кг. Не дейте говори глупости. Айде, майсторе, майсторе. Айде, бе. Гледаш в устата ли е? Вадил е, глътнал, айде, бе. Айде, че ми свърши лентата, бе. Айде, вземай го. Вземете му пръчката. В устата е. Тата на коралото баш. Ако не беше както трябва да Флуорокарбон 10. Айде, мамо. Сега реклами. Айде, мамо. Фани го, не дей си гледа повода. Фани го през крилете. Той гледа да го купчи. Средата и няма мръд. Тук може да се откопчават, е ли? Една мускулната. Айде. Браво. Айде ти уроки, браво майсторе. И да не кажеш, че сме го фанали на гердимата. Не, на гердимата, че до вечера ще утре колко ще има тук. Айде, бате. Айде, честито. Браво. Браво. Аз се извикам. Браво. Да е.